Am două. Am puștara. Hai da. Puștara mă, că te-ai mirat. Ako ti da. Ne treba slezimo. Ako zavrstana guma, ovo ništa. To te brka. Ама може бе, всичко може тук. Затарца си все пак. Там е на шахта, внимание. Влезеш вътре. Тук е една дупка. Билето? Да. Няма никой. Няма никой. Ако тежки ти, бе. Ако мартилешки ти, не. Чекай, не става. Ако замърсам, Ако сме двама друго ще кажем. Айде, кой ще се да? Да, ще Слизам веднага, само да става. Айде, дай, върти Не, аз съм малко. вътре, аз съм вътре. Айде, Аз слез, бе. айде, Ники, снимай. Малко да снимаме, че Дай, по-че. аз снимам с моя телефон. Ще снимам пък, Не, айде. Чай. Посокал, що? Батерията е стена! Върша. Ти беше. За повече пари ще трябва. Пари.